Здравейте, колеги! Пак, разбира се, на това лози, което ви показвам редовно. Искам да ви кажа по повод измръзването. Тая година има масово в България. Мисля, че в цяла България има измръзване. Нали, гледам групи в Фейсбук. Хората се оплакват. Когато бяха тия големите замрази, минус 5, минус 6 градуса, тук също бяха такива. Но поне сме до морето и тук още не бяха тръгнали, не бяха се развили литорасите. Не бяха се развили литорасите и аз си мисля, викам, ще се разминем. Ще се разминем, обаче не се разминахме, защото очевидно зимните очи вече се бяха подготвили за развитие, т.е. бяха излезли от дълбокия покой. Ако са в дълбок покой, те ще издържат много ниски температури. Но явно вече бяха излезли от дълбокия покой, напълнени с вода, вече нали, с сокове. И в този момент, както стоеше на пъпка, без никакви други признаци, имаме замръзване. И това го установих, когато започна да расте. Почнаха да израстват от зимни очи, започнаха да израстват литорасти без плод. Сега, вие знаете как аз съм казвал и друг път. В зимното око има, това е сложна пъпка, има първа, втора и трета пъпка. Първата пъпка е най-добре развита, най-добре диференцирана, както се казва. Тя носи 2 грозда и е основната, от която ние чакаме реколта. Втора пъпка обикновено има 1 грозд. Трета пъпка вече няма грозд. И когато стана това измръзване при нас, нали, стана така, че явно най-чувствителна е първа пъпка от зимното око. И всъщност имаме на много места литорасти без грозд. Това означава или с 1 грозд. Имаме, разбира се, с 2 грозда. Имаме тук, се виждате, с 2 грозда. Имаме с 1 грозд. Но като цяло имаме проблеми. Тоест реколта ще бъде намалена. Сега юни месец. До сега не сме правили пръскане срещу мана и брашниста мана. Сега в началото на юни малко да изсъхне. Ще направим първите пръскания. И искам да ви покажа нещо друго. Понеже ние тук в основата пръскаме с EcoPart Turbo. Вижте какво се получава при използване на EcoPart Turbo. Дано се виждат. По листите има едни много малки такива черни точки. Ако използвате EcoPart Turbo и видите такова нещо, това е от този препарат. Значи работихме в абсолютно безветрие. Работихме с ветроустойчиви дюзи. Обаче това нещо тук се вижда майче по-добре. Но това нещо, когато се работи с EcoPart Turbo, се получава. И не се притеснявайте. Като го видите, тези черни петна не се хващайте веднага. Какво е това? Антрахноза ли? Да си измислите всякакви видове болести. Това искам да ви го кажа, да го знаете, за да сте спокойни, нали, да спите спокойно. И това е, колеги, което исках да ви кажа. Всички пострадахме от измръзването. Тая година може би ще бъде злато гроздето, затова трябва да си го гледаме както трябва. Както казах, сега тук предстои ръчна работа. Сега в момента расте с 3-5 см на ден на лозата, така че трябва по най-бързия начин, сега като поизсъхне, да се влиза, да се реди между първата двойка и да се направи някои, нали, филезина, където има нужда. Такива пръчки, такива успящи пъпки, които излизат отдолу, които зашумяват, такива, които не носят грозд прекалено много, просто трябва малко да се пипне малко по-внимателно. И така, колеги, ще правя още някакъв друг филмче тук да ви покажа как пръскаме, как са и есента вече смената на формировките за тревяването, което ще ви бъде най-интересно. Аз за тревяване, нали, и друг път съм говорил, всичките ползи, всичките причини, по които правим. Най-после така, с доста труд смятам, че убедих собственика на това лози да направим тази нали, да направим това затревяване на това лози. За сега всичко добро. Ще се видим пак.